3 важни неща, които трябва да правите, за да запазите естествените си зъби. Избягвайте травматичното четкане. Неправилната техника на миене на зъбите води до гингивална рецесия. Ако има гингивална рецесия, ние извършваме операция за възстановяване на липсващия венец, използвайки присадка от немцето. Вашият зъболекар ще ви научи как да миете зъбите си правилно, без да травмирате венеца. Почиствайте зъбите си с конец и ги измивайте след всяко основно хранене, не само след вечеря. Посещавайте редовно зъболекаря си за ултразвуково почистване, за да бъдат премахнати надвенечната и подвенечната плака и зъбен камък. Тази процедура предотвратява възпалението от бактериалните токсини и загубата на кост. Поддържайте добра орална хигиена, като използвате натурални продукти, те са безопасни, освен ако не сте алергични към някои от билките. Бактериите и вирусите, които причиняват пародонтит, са отговорни за много други системни заболявания и дори преждевременни раждания. Можете да посетите сайта ни и да изберете някои от натуралните продукти на Dr. Chris Organic за орална хигиена, продукти, които наистина помагат.